Вие сте с политиката на прицел. Вижте темите до края на предаването. Идва ли червена контрареволюция? Говори Валентин Бинчев, художник. Създаваме ли българският Хитлер или Сталин? Коментар на водещия. Турската връзка в атентата срещу папата. Говори Димитър Аврамов, журналист. Аз съм добър ден на господин Бинчев. Добър ден. Сега, направо по темата. Виждаме обединения в ляво. Вие така сте, меко казано, критичен. Какво е мнението? Завръща се Жан Виденов с някаква там политическа коалиция, БСП събира, госпожа Нинова събира, Първанов, Румен Петков, опита и Татяна Дончева, за сега не се получава, ще видим. Значи, това комунизма е като хладилник, нали? Има бактерии, които се износат в един момент. И затова ги държат в хладилника и като дойде революционния момент, ги размразяват и ги пускат на предна линия. Това, което сме си говорили с колеги, той успя само 16 или 18 банки да затрие. Но сега са останали 26. Какво правят тия банки? Събират парите на бедния български народ и го грабят. И затова сега като дойде, айде, една банка, една партия, една държава. Ще ни освободят от банките ли? Естествено. Той има опит. Нали? Плюс това, какво е това? 1 евро, 2 лева. Трябва да е 20, 30, 40. Вие, например, знаете ли, че има комунисти, които са взели кредити, купили са предприятия и трябва да вършат лихви. Как ще вършат лихви? Кога са връщани лихви? Те, които на 9 септември взимат всичко. Е, така го взимат. Къщи, работи, на някой живота. Нали? Защото ти си, примерно, архитект, юрист, доктор или бизнесмен, ще живееш. Откъде не къде? Знаете как е при комунизма? Всички равни помежду си. Нали така? И преди 30 години, както се знае, комунизмът, както съществува, едни комунисти убиват други комунисти. Нали? След като изтребат една част от народа, след това се избиват помежду си. Нали? Защото тръгва надолу, бедност, мизерия, и казва, тия комунисти много скапани, са ние като дойдеме, страшно ще стане. И знаеме там, Ленин, Сталин, всички си избиват непрекъснато, тук същата работа. Антон Югов, той, оня, къв беше, нали, си избиват. И преди 30 години общата комунистическа собственост стана част на комунистическа собственост. Всичко. Земя, вода, гори, плажната ивица, заводи, фабрики, стана комунистическа собственост, само че с нотариален акт. Защото преди може да се размине, примерно, на първия там си до него се гушкаш, ама може да не те хареси да те отстрани и да нямаш. А сега имаш с нотариален акт за вечни времена. И това, което сега изкарали той, изкарали он и обедини си, то е едно и също. Както каза Татяна Дончева в едно интервю, комунистически театър. Както каза Кольо Парамов в едно интервю, абе, що ни трябваше да... Не беше подготвен явно. Що ни трябваше да правим АСП, БСП, ДПС, МПС? Що ни трябваше? Те и двамата бяха в ръководството на партията. Нали? И какъв е смисъл на комунистическия театър? Народа има афиш, нали? Еди какво си ще стане? Има положителни герои и отрицателни. Нали? От една партия, разбира се. И ти отиваш и си купуваш билет. Влизаш, платил си. Както си платиха хората бонови книжки, нали, за да ги дадат на комунистите. Нали, с нотариален акт обаче. Нали, народа се редеше на опашките, този умен и талантлив, с много древна история народ. Нали. И като влезеш в театъра, половината играят добрите, другата половина лошите. Има декори и това на трето. На другия ден, тия, които са лошите, играят добрите. Така се случва и у нас. Добре, значи, затова ли, примерно, по тази ваша логика ли, да речем, една демократична България, едно такова обединение, не е критично към президента, който пък е, нали, до близко до БСП, той не го крие и би трябвало, нали, да, значи, се критикуват взаимно, защото, да, са идеологически, вижте, противници. Това са детайлите на драматургията. Нали, затова има сценарист.
режисьор, има втора сюжетна линия. Ние сме публиката, но те получават парите с този спектакъл. Той е техен. Ние сме тия, които плащаме за всичко. С живота си, с здравето си, с каквото и да било. Аз във ваша телевизия съм казал, каква е разликата между... Ще ви поправя, казахте демократична. Каква демократична, след като всичко е собственост на комунистическата партия? Абсолютно всичко. Банки, манки, гори. Не. Къде в капитализма можеш да размениш чукари в Ловеч с първа линия на морето? Може ли при капитализма да стане това? Кой капиталист може да събере някакви хартии от хората, нали, някакви хартики, и да купи заводи, фабрики? Може ли това да стане? Може ли при капитализма, ако нещо се продава на борсата по 5 лева, държавна банка или която е да била да го купи за 10? Може ли това да стане? Ма това е немислимо. Няма такъв пример. Ако ви покажете такъв пример, утре отивам, ставам член на комунистическата партия. Знаете и тази теория. Всичко това са процеси, инспирирани отвън. Кой отвън? От Шри-Ланка? Кой отвън? Ще дойде и ще накара една държавна банка да купи нещо два пъти по-скъпо, отколкото е на борсата. Кой е той? От Дания ли ще дойде? Дайте тази страна. Или Конго? Или може би от Того? Ще ни накара някой от вас, мене, оператор, или имате оператори тук, да платиме два пъти нещо, което струва два пъти по-ефтино. Едно ще тогава по вашата тема, като казвате всичко е театър, нали, за пред публиката. Да, комунистически театър обаче. А това театър ли, че когато наближат избори, една малка общност се сеща, пак от тази демократичната, така наречена, се сеща, че им пречи паметника на съветската армия. През останалото време не им пречи, обаче като наближат избори и казват пречи ни. Ма да, за да гласува някой за тях да са там на софрата. Къде бяха 30 години? 40? Аз 3 години преди да дойде демокрацията, изкарах художниците в градската градина и Кристал. Те бяха и на власт, между другото, и имаха министър. Аз ще питам водещия друго. Как трима човека на 70 години изведнъж разбраха, че са срещу статуквото, срещу мафията, срещу... Как разбраха на 70 години, ти събуждаш един ден и отиваш на площада и вика мутри вънка. Как на 70 години разбираш, че си има мутри, че има буклуци, че има отрепки? Как на 70 години ставаш в 8 сутринта и викаш мутри, живи, отребам ще това? След това, каква е тая държава, дето генерал беше министър-председател, генерал е такъв къв, президент, генерал е шеф на щаба и отговаря за здравето ни, генерал сега нов министър-председател. Къде има такава държава на земното кълбо с 4 генерали глутница на чело? Какво ще ни прави, ще ни застрелва? Какво му да направи един генерал? Стани мирно наляво, надясно и да ни изтрепат. Какво може друго? Да научи може министрите да... на коремното. Да. Да. Това не е лошо. Да. Няма икономисти в България. Няма юристи. Няма архитекти. Няма инженери. Ние стигнахме до там, че най-висшия орден Огърлее, Златен век, там не знам си какво, наградихме майор от 6-то управление Държавна сигурност, отговаря за преследването на интелектуалците. Няма такава държава. Вие като казахте 6-то управление, вие видяхте ли тази бомба, която беше хвърлена тук вчера в това студио? От професор Сачев, че Атанас Атанасов е бил агент на държавна сигурност. Ама то кой не е агент? Значи, кой не е агент? Кой не е доносник? Кой не е комунист? Значи, ако влизаме в древнотебието, не съм аз подходящия човек. Не можеш да изразнеш без да си бил от партията майка. Още веднъж ще кажа. Всеки завод, всяка фабрика, всяка банка, вестник, списание, каквото можеш сетиш. Нали, аз съм бил и главен редактор на един вестник, като ме канат да стана главен редактор, нали, мене ме кан, когато нещо закъса. Нали? И викам, ти какъв чин имаш? Така е полковник от разузнаването, военното. Почваме да работя. Викам, аз работя, ако не се виждам с теб. Вика, нямаш проблем. Бил съм директор на телевизия, там нещо като програмен директор, договор си подписал. И като ме вика там един от собствениците, аз питам другия, ти какъв чин имаш? Нали, те. Има и коректни между тех, разбира се. Има комунисти, които оная часа се развиха като логистично, построиха фабрики, заводи, нали? Които имаха качества. Но те преди 30 години бяха изхвърлени.
Защото те не режеха заводите, а ги създаваха. Независимо от добри и лоши. След това някой викат лоши, изкапани заводи, фабрики. И кой го каза това? Каза го партията майка. За да може като ги вземе, да ги нареже да скрап, българския народ да бъде беден. Защото разликата между... Е, това е да, между другото, заводите, построени от нашите баби и дядовци... Те можеха да се развият. Можеха да се преформатират, поне сградния фонд да бяха оставили. Всичко на скрап. Значи, те имат логистиката, те имат разрешение за строеж, те има построени неща, има ток, вода, инфраструктура, всичко. За една западна фирма на третия месец и тръгваш напред. Аз ще ви дам пример. Втората световна война, Германия е на прах. Нали? И Volkswagen, нали, там 45-та година, крах на Германия, Volkswagen го възражда английски предприемач. И на шестия месец през октомври почват да произвеждат костенурката Volkswagen. Какво има тук да... А защо? Като е било запазено единствено в Volkswagen, инженерите, разбира се, нали, без това не може, и пресата, там 100 тонна преса, която прави, нали, черупката на Volkswagen. Така трябваше да станат и тука. Обаче не можеш да си купиш хеликоптер с производство, не можеш да си купиш яхта, не можеш да си купиш това, не можеш... Нали. И пак искам да кажа каква е разликата между, понеже гледам, употребяват и в други телевизии думата демокрация, което това е просто подигравка с българския народ. Какво е капитализма, какво е социализма? При капитализма 99% са средна класа. И той може да проследи до прадядо си, че произвежда едно нещо и го разширява. И това е. И ако има някакъв трус, средната класа, тя е богата, тя го поема. Социализма, 99% са бедни хората, жалки и нещастни, 1% са богати. И затова световната социалистическа система, България, Русия, Северна Корея, Куба и Венецуела е така. Ама по отношение на процентното съотношение, това, което казахте, между другото, и щатите са тръгнали натам, не, и Европа... Да не се сравняваме с държава, която прави 22 трилиона брутен вътрешен продукт. Въпросът е, да не се сравняваме с държава, където една кола, която произвежда електрическа, е колкото целият брутен, с 10 000 човека, е колкото целият брутен вътрешен продукт на Русия. Не, не, аз въобще не ги сравня. Да... Говоря процентното съотношение между много богати и по-бедни. И затова много хора критикуват, че и там навлизат някакви такива движения. Там дойде един строителен предприемач и обърка цялата държава. И както се вижда, след четвърта година, айде да те нема. Две години казаха, че ще се борят щетите, които е нанесъл на Америка. Като почнеш от разделението на две, нали, там марксистска алтернатива, дето дигна всички с един друг свят, да се борят, да чупат паметници. Нали? Понеже напреднахме с времето, ще го оставим един за друг разговор. Ще поканя да говорим за това, защото сега Джо Байден... си от всякъде... Не може ние, бедните, жалки и нещастни прошляци тук, да говорим за хора, които виждат световния прогрес. За един миг да си представим, че Америка я няма. Световният социализъм ще победи, ние ще бъдем оградени с телена мрежа и аз пак ще бъда разпределен в полски тръмбеж. А тия, които станаха мои колеги, архитекти, членове на комунистическа партия, ще работят в глав проект и софт проект. Ние бяхме оградени с телена мрежа, с ток, с бомби, с наряди, където никога в историята на човечеството не е било това. Никога не е ограждал народ собствен с телената си мрежа и всички, които могат да четат и пишат, да им е вземе на къщи, коли, вили, бизнес, всичко. Това трябва да е много ясно. Да не говориме за Америка, нямаме право. А, как да нямаме? А, може нека за смешки и негати. Ама разбира се. Трябва да се говориш. Аз ако трябва да говоря за Тръмп, да се шегувам, аз мога една седмица да говоря какви глупости правеше. Добре, благодаря ви, нали? Господин Бинчев, за това участие.